Разград се проведе традиционния лекоатлетически крос Освобождение. Поводът е празника на града 28 януари. В него участваха 289 души, от които 80 ученици. Проявата бе открита от заместник кмет инженер Любомир Цонев, който пожела на всички успешно представяне и силен спортен дух. Знаем всички, че този крос от 65-та година се провежда във връзка с освобождението на Разград от турско робство. И вече през последните 10 години, малко повече от 10 години, той съвпада и с мероприятията, които предшестват най-голямото събитие, Деня на Разград, 28 януари. Дистанцията, която участниците пробягаха, бе от 600 до 2200 метра. Състезателите бяха разделени в 7 възрастови групи – мъже и жени. Най-младият участник бе на 12 години, а най-възрастният на 40. В масовата спортна проява се стекоха ученици от разградските училища, бивши настоящи спортисти или просто граждани, желаещи да отбележат по този начин Деня на Разград с лично участие.